Какво хапвам, когато имам подувания на стомаха? Едно от храненията, които си правя е просто тук има 150 грама пилешки дропчета и 150 грама тушия. Сега защо пилешки дропчета? Не е задължително да са точно те, просто всякакъв вид месо би помогнал тук. Бих казал с изключение на малко по-мазната риба, т.е. сьомга или скумрия, просто защото те се усвояват малко по-бавно. Когато имаме подувания в стомаха, идеята ни е да ядем храна, която се усвоява много по-бързо, която престоява много по-малко време в дебелото и тънкото черво, за да не ни подуе. Дропчетата не са задължителна храна, може да ползвате всякакъв друг вид месо, който ви харесва. Трошия, защото това са ферментирали зеленчуци, които помагат за добрите бактерии в червата. От твоя страна тези добри бактерии ще допринесат за храносмилането на храната. Да, не навсякъде добавям въглехидрати, просто защото когато стомахът ми се подуе, нямам опцията да изяждам толкова храна, колкото изяждам по принцип. Имам такъв момент, който продължава няколко дни. Фокусът ме е да ям храни, които не дразнят червата, за да мога да ги възстановя максимално бързо и след това да се върна към нормалните си калории.